Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес предаването ще ви срещна с Цветан Банев, Димитър Ангелов, Светослав Стойчев и Иванка Дончева. Дарина Славова ще ни представи своите прекрасни студентки по народно пеене от Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. Гледайте ни! Виждате Цветан Банев с две нови песни в ефира на Folklore TV. Малка мома е посветена на Васил Първанов. Дълги години тази песен е била част от репертуара на оркестър хоро град Русе. И днес в памет на дългогодишния ръководител на оркестъра Васил Първанов ще можете да я видите и чуете в нашия ефир. Повече за новите песни вижте сега в интервюто на Цветан Банев. Малка мома, малка мома, цветебере в градина. Малка мома, малка мома, цветебере в градина. Кем си бере песенте, първо ли бе да дойде? Кем си бере песенте, първо ли бе да дойде? Последните слънчеви дни ги използваме, за да снимаме най-новите ти песни. Кои са те? Ами това са две песни, които много ми харесаха, като ги чух. Едната е по-специална, бих казал, защото нея сме правили на времето по музика на Васко Първанов. Лека му пръст, вечна му памет. Той много я обичаше и с маестро Митко Ангелов решихме така в негова чест, в спомен за Васко, да и дадем нов живот с нов аранжимент, като я чуят хората да си спомнят за Васко Първанов, за неговите заслуги. Много е дал, много е направил за фолклора. А другата ми е подари една жена от моя край. Хареса ми и решихме да я запишем. И я предлагаме да я слушат зрителите. В тези времена, в които живеем, всичко се променя много бързо. Как ви се отрази на вас, артистите, тази пандемия? Да бъда честен, тежичко, но всеки си казва, според мен, не е само с мен, така всички артисти, като живеем с надеждата, че все някога път ще се оправи това нещо, няма да бъде завинаги, с ентусиазъм, от обич към музиката, към концертите, към залите, към всичко, което правим. Дай Боже да премине и тая вълна, отново да изгрейме. Така. Това ви дава сили да не се отказвате да творите? Няма отказване. Който е болен от тая болест, музикалната болест има предвид, няма отказване. Докато може. Обикнах край Дунава сини и подарих ти, мила, моето сърце. Аз те обикнах край Дунава сини и подарих ти, мила, моето сърце. Но, мила, малка дети и не разбра моят зов за любовта. Знай, любовта
дал си ми тя щастие и много тъга. Но мила малка бели и не разбра моят зов за любовта. Знай, любовта носи ми тя щастие и много тъга. А какви са плановете ти? Нови песни събираш ли? Разбира се. Не спираме никога. Събирам нови песни, имам и още в момента се правят други. Сега предлагаме тия две на зрителите и на слушателите. Продължаваме. Даже аз в моя репертуар, тези, които ме познават, знаят, че и шлагерни песни поднасям. Този път решихме да бъде фолклор. Един път така, един път така. Стига да са хубави и да се харесват на хората. Какво ще пожелаеш на зрителите на Фолклор ТВ? Пожелавам на всички зрители на Фолклор ТВ да са живи и здрави, да обичат и да слушат хубава българска народна музика, а тя звучи точно по Фолклор ТВ и да я обичат винаги този фолклор, с който се гордеем всички. Сърце плаче, душа страда, по теб, Либе, изгорях. Сърце плаче, душа страда, по теб, Либе, изгорях. Хей, Либе, първо Либе! Светослав Стойчев е подготвил още една нова песен в ефира на Folklore TV. Вижте повече за нея сега. Хайде всички, хайде на корото, хайде да играем с човото. Хайде всички, хайде на корото, хайде да играем с човото. Днес е празник, веселбата е голяма. Днес е празник, да играем с човото. Днес е празник, веселбата е голяма. Днес е празник, да играем с човото. Радвам се, че ще мога да представя новите си песни на вашите зрители, тъй като имаше страхотни отзиви за предната ни песен, дуета с Силвето. А сега съм решил да представя една моя песен, авторска, по моя музика и текст. Една песен, която се казва Майчице добра. Тя е с леко македонско звучене. Но вече съм е пял на няколко участия на живо и хората много я харесват и си мисля, че е точно за Фолклор ТВ. Бащината къща пак ме посреща със своята свята тишина. Сълза. Майко моя, ти стоиш насреща, спареща в очите ти сълза. Доскоро пех по принцип поп музика, само естрадни песни, стар естраден певец. Много ми харесва фолклора и много внимателно подхождам към песните, които правя, защото ми се иска наистина да радвам хората с моето изпълнение. Подбирам си много внимателно авторските песни, не сме много да пея автентични фолклорни песни, защото все още мисля, че не съм готов за това. Фолклорната музика е на пръв поглед много лесна, но човек трябва да има много, трябва да е образован, за да пее фолклор. Да се хвана сито да играя, моето любе и мило да умая. Да се хвана сито да играя, моето любе и мило да умая. Днес е празник, веселбата е голяма. Днес е празник, да играем чичово. Днес е празник, веселбата е голяма.
Дарина Славова радва всички с новите си песни от ефира на Folklore TV. Как живее по време на изолация, ще ни каже сега самата тя. Дарина, здравей! Много се радвам, че успяхме да те уловим. Здравей, Мария! Здравейте на всички зрители на Национална фолклорна телевизия Folklore TV. Благодаря за поканата и да участвам в предаването дори по телефона. Много неща се случват около теб, въпреки че така времената са много странни, животът ни в днешно време е много странен, но въпреки абсолютно всичко, което се случва, ти си почти през цялото време ангажирана, дните ти са непрекъснато ангажирани. Ще ни кажеш ли как живееш по това време, какво се случва с теб? Да, наистина много точно го определихте, че времената в момента, в които живеем, са много странни и ние сме принудени да, по някакъв начин да се съобразяваме и да свикваме с това. Надявам се да се върнем скоро към нормалността, към нормалното си състояние и да можем да така естествено да творим. Не мога да се оплача, наистина дните ми са ангажирани, разбира се сега няма толкова концерти, да. Предстоят концерти заедно с фолклорен ансамбъл Тракия, надяваме се да се осъществят, знаят всички зрители, че винаги има едно такова време на отлагане, на несигурност, не знаеш дали ще се случат нещата, да. Точно така. Радвам се, че успях в този период да осъществя и нови аудиозаписи, които се надявам пък и да успея и да представя на зрителите на Folklore TV. Също така съм много щастлива, че пък последните клипове, които направих, много добре се приемат от зрителите. Получавам обаждания. Имаш ли вече обратна информация? При нас наистина хората, които ни пишат, казват, че много им харесват, че са много различни от предишните. Ти как ги виждаш така сега вече от призмата на времето? Нашите зрители ще видят още една песен има във времето, която може би следващия месец ще имат възможността да я видят в ефира. Нова, чисто нова. Да, първо искам да кажа, че новата визия, предполагам се, дължи на професионализма на вашия режисьор Любка Борисова. Също така и екипа, с който тя работи и разбира се и моите колеги, музиканти и танцьори, голяма част от които от фолклорен ансамбъл Тракия. За мен тези записи са много свидни, казвам тези последните клипове, защото в тях, аз неведнъж съм казала, за пръв път участват и моите дъщери. Да. Това ги прави по-специални, по-лични и за мен наистина много, много съкровени. Наистина пишат ми хора, знаете, сега общуваме повече през социалните мрежи, че много им харесват, че ги чувстват така като един топъл момент в тези трудни времена. Липсва ли ти публиката, сцената, общуването, пеенето с хората? Липсва ли ти това нещо? Как се чувстваш? Защото предполагам, че не си си представила, че ще дойде момент, в който няма да можеш да се срещаш с твоите почитатели. Мисля, че на всеки от нас му липсва. Аз преди да стане това положение за всички, водих много интензивен концертен живот, освен като солистка на ансамбъл и като солови изяви. И вярват ли ми зрители, че сега, когато се наложи да облеча носията си, било то за някакво участие, смисъл телевизионно или пък снимки или така нататък, изпитвам такава неописуема радост, че пак ще има нещо, някаква жива връзка с хората. И надявам се всичко да премине към по-добри времена, да се срещаме. Да, ние общуваме вече, наложени се да общуваме по друг начин, но живата връзка, но погледа на публиката, тяхната усмивка, понякога и на сълзени очи, от умиление, всичко това ни липсва на нас изпълнителите и трябва скоро да го възстановим.
2020 година ти си част от Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. Така вече имаше възможността един семестър да изкараш с твои студенти. Благодаря ви за този въпрос. Наистина от началото на тази учебна година преподавам фолклорно пеене в Национална музикална академия професор Панчо Владигеров в София. Това ми дава възможността да се срещам с младите, тези, които те първа тръгват, на които те първа си осъзнават и да погледна на изкуството през техния поглед. Също така пък те имат възможността чрез моя опит и да си бъдем взаимно полезни. Те са много интелигентни студенти. Зрителите се надявам да успеят да ги видят и чрез тяхни самостоятелни изпълнения и така нататък. Много интелигентни, много трудолюбиви. Много красиви момичета и събрано всичко, както ти казваш, и трудолюбиви, талантливи и красиви. Да, те са певици, те трябва да бъдат красиви, защото сцената изисква именно едно от качествата, което се изисква, да бъдат наистина красиви и те притежават тази красота. Много различни една от друга, но пък същевременно талантливи, както казах, упорити, трудолюбиви. Всичко това ни беше много голяма полза при нашето общуване. Много ми се иска да ги покажем тези прекрасни девойки, за които си говорим. И може ли да ни представиш всяка една от тях с няколко думи? Много се радвам първо, че сме първите, които ще ги покажем. И искрено се надявам в бъдеще да имат търпението, силата и желанието да тръгнат по този път и да ги виждаме все по-често и по-често в нашия ефир. Благодаря за възможността и от мое и от тяхно име наистина да се представят пред зрителите на Folklore TV. Една публика, която осъзнато гледа, която има своите критерии. С няколко думи ще опитам да ги представя. То ще бъде трудно, но все пак ще опитам. Първата студентка, Марина Маринова, тя е родом от Плевен. При нея, може би най-интересното и това, което мен ми впечатли, е, че при нея тя от ранна възраст и пее фолклорни песни, но и свири на цигулка. И винаги при нея и пеенето, и свиренето са вървяли ръка за ръка. Както казах, и да не ви се повтарям, много интелигентни и трудолюбиви, отдадени на изкуството млади изпълнители. Какво ще ни представи тя? Какво ще чуем от нея? Ще чуете песента «Тънка си върва превива», една песен от репертуара на Тодор Кожухаров. Тя, както казах, е от Плевен и еднакво добре пее и северняшките песни, но се е насочила, може би, любовта и към тракийската песен в днешното гостуване надделяла. Тънка са върва превива, през две, през три вързи реки, не върва ни ракита, наебила малка мома. Брата моли тихом дума, мили брате Михаиле, я хортувай на наш татко и на нашата мила мама. Прекрасна млада девойка чухме сега. Следващата, която ще видим, как се казва, ще ни я представиш ли, от кой край на България? Това е Борислава Йорданова и тя е родом от Момин Проход. Също така много, много лъчезарно, много искрящ студент, много. Мога само хубави неща да кажа за тези студенти, просто не знам така, зрителите ще забележат, че се повтарям. Тя се е насочила към странджанската песен, за да представи на зрителите, може би поради обичте, уважението към нейната първа учителка в Националното музикално училище в град София, а именно странджанската певица Таня Величкова. Зрителите на Folklore TV я познават като дъщеря на прочутия, известни и много тачен от всички българи кавалджия Стоян Величков. Тя е, знаят всички, че Момин Проход така е много близко до Ихтиман, но също така нейния род е и от Чипровци, но пък е избрала да представи песен, която е популярна в изпълнението на Георги Германов,
Тук искам да кажа, че те сами избираха какво да искат. Да, това ще я да те попитам. Ти ли ги насочваш или те сами така решават? Или се съобразяваш с това, което на тях би им харесало, което би им лежало според тях? Разбира се, всичко това мина и през моята проверка, ако мога да го кажа, но аз исках те да представят себе си по начин, по който искат, по най-искрения и най-точния начин за тях, защото знаем всички, че за твореца е много важно той да представя себе си и това, което го вълнува, да споделя това, което иска с публиката и по този начин да го запознаят и да го обикнат. Чудесно! Нека да чуем и нейното изпълнение. Една е манда в Търново, една е манда работна, една е манда скупосна, хем преде манда, хем пее, хем кара конец кармана, хем кара конец кармана. Мандоле мари хубава, мандоле чеша сребърна, сребърна калайдисана. Коя е следващата, която ще ни представиш? Следващата студентка, това е Надежда Челингирова. Разбира се, за нея пак същите думи си отнасят: красота, младост, интелект, талант. Тя е завършила Националното училище за фолклорни изкуства в град Котел. Там е насочена към шопската песен. Въпреки че е родом от Карлово, а също така има и, ако мога да кажа, родопска жилка. Ами с тази фамилия доста така емблематична фамилия има. Да, тя е един красив, мек глас, който еднакво добре успява да пее песни от различни области и се е насочила към родопска песен, така с много интересно съдържание, което мисля, че подхожда на младостта и не хвалям ти се, юначе, че съм си мома работна. Не хвалям ти са, юначе, че сам си мома работна. Хурка вредено не знаем, въвстано не съм влизала, народа не съм седала, на титю не съм ходила. Мен мае майка учила, подарек сенка да седим. Тези момичета представят фолклора от всяка една така област. Красиви, талантливи. Какво ти се иска ти самата да им дадеш и така да остане с тях във времето, защото ето каза преди теб и на теб са ти били пример певиците преди теб, които са били сега. Какво се случва? Смисъл, какво искаш да им остане в тях като отношение, като усещане? Както казвам и на тях, така ще кажа и на вас, и на зрителите на Folklore TV, че всеки изпълнител от различно поколение твори в различен период от време и неминуемо условията, в които твори, оказват влияние и върху неговото творчество. Аз искам да им дам знанията, познанията за различните музикално-фолклорни диалекти, за самото вокално изкуство, също така и опитът, който съм имала възможността да натрупам като изпълнител и срещите, които съм имала възможността да осъществя, за жалост вече при голяма част от изпълнителите, които вече не са между живите, имам предвид най-възрастното поколение. Също така искам и да им дам увереността, че трябват и могат да творят това, което желаят. Знаем, че живеем в едни времена, в които сякаш сме по-критични към всичко, което се случва. Но твореца
трябва да направи този риск, да се разкрие пред публиката и да прави това, което усеща. Разбира се, с познанието и с уважението към фолклора и разбира се, към самото изкуство и към самия себе си. Дарина, безкрайно много ти благодаря за това, че ни отдели време, от твоето време, ни отдели малко, за да споделиш всичките тези неща с теб. Винаги ми е безкрайно приятно да си говорим. Времето минава много бързо и си пожелавам съвсем скоро да се видим, за да може да ни разкажеш още много-много интересни неща, които се случват около теб. Пожелавам ти здраве, търпение, дразновение и вдъхновение за всичко това, което правиш. Специални поздрави на тези талантливи момичета, с които работиш, и пак казвам, искрено се надявам сега да ги покажем за първи път, но и във времето да имаме възможността да ги показваме много пъти и да запознаваме нашите зрители с тях. Пожелавам им много успехи и дано така да тръгнат и да поемат по твоя път. Благодаря много за поканата и за трибуната, която ни оказвате. Наистина те да бъдат представени пред аудиторията на Фолклор ТВ. Сърдечни поздрави и до скоро! Димитър Ангелов, музикант, аранжор, инструменталист, милееш за народната песен, неуморен в работата и винаги търсещ нещо ново и различно. Какво е подготвил за всички свои почитатели и зрители на Фолклор ТВ, вижте сега. Димитър Ангелов, неуморен и неостаряващ. Това е Димитър Ангелов. Откъде черпиш сили? Как да кажа? Постоянно съм зает с музика. Постоянно работя и твора. На колеги правя аранжименти, на приятели и т.н. И особено за Фолклор ТВ. Колко години вече се занимаваш с музика? Гордово 60 години. Виждаш ли някаква промяна? Какво се промени в музиката от твоето начало до ден днешен? Ами, наистина имам чувствителни промени в българската народна музика. Специално тя се разви, което е много добре. Наистина младите поеха добре нещата, но някои прикаляват, в смисъл такъв. Не вкарват нещо собствено, стараят се да имитират някои, особено певиците, даже и инструменталистите, но радостно е, че се запазва българското и много хубаво, че се развива и се надявам в бъдеще все още нашата хубава българска народна музика да завладява слушатели и зрители по света. Не оставяй сърца без любов, любовта е балсам за душата. Не оставяй сърце без любов, любовта е чувство свято. От любов сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставяй сърце без любов, не оставяй. От любов
сърцето трепти, дава полет на нашите мечти. Не оставяй сърце без любов, не оставя. Ти си познат като аранжор на два жанра – стари градски и народна музика. А кое предпочиташ? Тебе кое те вдъхновява повече? Наистина, аз съм започнал едновременно с двата жанра. Защото на времето нямаше дисководещи и т.н. Свирихме на живо всичко, правихме забави и така, че се развихме в тази област и в единия жанр и в другия жанр. И така, че до ден днешна работя постоянно и едното и другото и винаги с голямо желание и с голям хъс. Къде черпиш тези идеи, за да не се повтаряш? Те всички са различни. Ами то това е изкуството. Това да можеш да владееш това нещо, да правиш разлика в стиловите, в жанровите, в всичко. И да слагаш нещо собствено и да като чуя зрители или слушатели да каже това го е направил еди кой си. Или го е изпълнил еди кой си. Така че за всеки изпълнител, когато правя аранжимент, се старая най-напред да видя от коя фолклорна област, как. Например, сега на Цветан Банев направих аранжимент на песента «Малка мома», която е по музика на Васил Първанов. В негова чест решихме заедно с Цветан да посветим една песен, която наистина много заслужава. И така, че тя е от Северна България, от Русе и трябваше да бъде точно. Даже благодаря на колегите от оркестър Хоро, използвал съм една тяхна тема, с която много се радвам, че успях да свържа песента с темата на оркестър Хоро и се получи нещо невероятно. Коронавируса, за съжаление, се отрази много на вас, артистите, но ти не спираш да работиш. Ами, така е. Защото аз работя, защото предимно работя вкъщи. И така, че това не ми пречи. И продължавам с най-голямо удоволствие да работя. Всяка вечер, всяка вечер, аз ти чакам, любене. Всяка вечер, всяка вечер, аз ти чакам, любене. Скитки, цветя, карамфили, тебе чакам да дойдеш. Скитки, цветя, карамфили, тебе чакам да дойдеш. Ей, дойди, любе, любе, първо, любе. Цветя, карамфили, тебе чакам да дойдеш. Скитки, цветя, карамфили, тебе чакам да дойдеш. За моите фенове две песни изпълнени от Цветан Банев. Една песен от Иванка Дончева от Севлиево. И една братова ръченица, която на времето я свирихме с моя брат, който, за съжаление, не е между нас живите. И с нея, може би, ние един от първите записи, които записахме в Радио Пловдив и след това и в Радио София. И имаме и на, и на грамофонна плоча, имаме и на компакт диск. Какво е твоето послание към зрителите с музиката, която ти пишеш? Ами да обичат истинската българска народна музика,
да обичат този хубав ритъм, тези хубави песни с това хубаво съдържание, тези народни хора и ръченици, които дигат, те се казва, и умрял си да ще те дигнат, да играеш, да се веселиш, да пееш. И нека така да продължават и в бъдеще, и за бъднати поколения. Жив и здрав да си, маестро! Иванка Дончева е позната на зрителите с един хубав стар шлагер. Днес тя ще обогати своя репертуар с песен на Мита Стойчева. Повече ще научите в интервюто, което направихме с нея. Когато се влюбиш, недей се зарича, че никога не ще изневериш, защото не знаеш дали ще изтраеш на защото не знаеш дали ще изтраеш на обичи ласкавини. Днес снимахме най-новата песен на Иванка Дончева. Това вече е втората ти песен в ефира на Folklore TV. Ще ни разкажеш ли малко повече за себе си, от кой край си, откъде идва любовта към музиката, професионално ли се занимаваш с музика или е хобби? Аз съм от Севлиевския край. С музика се занимавам още от 10 годишна. Така че в моя живот музиката е съществувала и ще съществува, докато свят светува. Пея по концерти, пея на фестивали, но не и в кръчми. Обичам да изпълнявам севирняшки песни най-вече. И тая песен, която ви я представих, е песента на баба Мита Стойчева, която аз много я обичах, много я слушах и просто изпълнявах нейни песни. Ми дошло майноли от Царграда голяма. Абер ми дошло майноли от Царграда голяма. Дото те и дото дора, до уста колюбашия. До уста колюбашия, до майстор колюбичето. Спрях се на нея, защото аз много отдавна съм си я записала и просто много обичах да си я пея още от момиче. Участвам в ансамбъла на фолклорна формация Веселина град Севлиево. Даже и то с костюм, който го виждате, това е костюма на формация Веселина. С него ходим по фестивали, ходим по концерти, на изяви, навсякъде. Така че аз не съм спряла да пея и не мисля да спирам, докато съм жива. Това бе за днес. Разделяме се до следващата седмица, когато гост в Между нас казано ще бъде Ивайло Герасимов, с който заедно ще отбележим 10 години на сцената и ще отпразнуваме рождения му ден.
напяваш слави кутринта и вървиш през буйните жита с трендафил в ръката към тракийските поля. Вятърът над сранжата следи, сплита здравец в гъстите коси. С твоя смях звънлив говори ручи от Родопите. Родната ни земя, своите чудеса, българко горда, на тебе завеща. Ти ги в сърце носи, име и чест пази, издивна хубост, о майна.